И какво става, хора? Вие се пренете в канала ми на Shadow Gamer BG. И в днешното видео ще направим един чалендж на Fortnite, а не именно Fortnite, но не мога да взимам никакви оръжия, докато не стана топ 10 човека. Ако ви изкефи това видео, просто не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да праснете палеца нагоре, за да не пропускате новите видеа, които ще качвам, защото съм ви измислил мега яки откачени штурави видеа. И направо нека да започваме. Ще играем на Reward. И сме 50 абоната. Ако направим 100 абоната, ще е уникално. И нека да започваме просто. И ето ни в първата игра. Хора. Ако не стана 10 човека, къцна на Lazy Labs. Избираме тук да кацваме и кацваме. Да си вземаме патрони. Много добре, че много вземем. Всичко друго може да вземе без оръжие. Единственото нещо, с което мога да се бия, е с кирката. Виктори ще направим. О, не забравя. Къде? Сега са топ 38 човека, но не трябва 10, не е зле. Не стрелява. О, не. Добре, че си видях тия. Не.
Не мога да ни намери, нито мога да набия. Ами това точно такива. Да, влезе в... Тук ли има хора да я изкриваме? Приспих, Завръщаме си малко по малко материалите. Точно момент, хора. Там мисля, че нещо не се лъжа, просто ръмпа. Аз бягам цяла игра, човек. Те са сигурно не мислят за бот. За ботак не мислят. Фу. Не бива, брат. Арава малко се споразумим. Брат, не е такова с братарския. Да, човек, стига. Разбирам се за 3 пъти, ама... Тридесет човека, брат, да стига. Добре, свършите ми. Нямам повече такива. Трябва да намеря, защото и тия вече не свършват. Просто ужасно. Имам само 2 такива. Аз нямам никакви тухли за строене, само дърво. Като говорих за тухли, ето не. Сега да го слушаш. Не трябва да избягам това. Трябва да се опитам да избягам. Тук при това ще отида. Много полезно да стане. Аз като играя с челендж. Няма нещо да правя. Забравих си дръпна и това ще бъде искал да взех и го дръпна. Нямам права да взема. Нищо не може да се прави, човек. Може. Ако можех оръжие. Ако можех, хора, ако можех. Но е направиш. 20. Мисля, още не. Но това не са достатъчно. Но ми трябва тия и такива. Бягай! Не говорете при мен, хората става. О, ето, още има. Последно. Това не е добре.
Ами брат, още 5 човека убийте, моля ви се бе хора, моля ви се бе. Убийте още 5 човека, да се свършва бе, хора. Да взимам вече оръжие и да се бия. Хора ми, моля ви се бе хора, моля ви се направят всичко възможно да се сбиете. Единственото, което мога да направим сега, за да се защитим, трябва да побилдим, разбира. Не вече не. О, късмет. Окей, 11, приготвим се да го вземем. Станат ли 10, че станат ли 10 хора? Трябва да станат 10, не може. Трябва да станат 10. Десет. Давайте. Само един убийте. Убийте хора, само един. 10! Айде! Айде, взимаме си оръжие. И това го взимаме, вече мога да си стреляме. Само да погледнем, ако има още някакво оръжие. Вече не ни трябва да скачаме, да бягаме. Защото вече може да си бягаме, може да си правим каквото си искаме, така или иначе. Въобще не се притесняваме. Ето имаме си оръжие, може да се бием на спокойствие. Колкото си искаме на спокойствие, може да се бием. За първи път се радвам на Fortnite, че мога да стрелям, брат. За първи път се радвам, че мога да стрелям, брат. На чалендж. Колко са 9? Аз ще съм на Мале, зоната все повече се стеснява. Това ни е 7-та от 12-та зона. Не знам аз. В момента сега ще играя на... Сега за първи път да играя в Fortnite. Трябва ми смисъл една нормална помпа, бе, брат. Това е важно, че не е. Седем човека. Сега да направим Victory Royale, ще е скандално. Аре бе, брат! Аре бе, какво е това? Съм идиот, бе, брат. Знаете ли, че аз съм идиот понякога? Бягай просто. Понякога ме наричайте идиот. Човек в клекнава по започвам да стреля, аз верно не съм добре, брат. Верничко не съм добре аз. Трябва да се химим. Ще снима се. Не мога да се разбава. Имаме шанс. Мисля, че имаме шанс. Не знам хора, пишете ми в коментарите. Той добре, че не ме застреляш, че не. Аз не съм от най-добрите така наречени в Fortnite. Не съм от най-добрите така наречени в Fortnite.
Ето бе, бегай бе! Съм така от най-наречените на Fortnite. Не съм много добър на Fortnite. Мразя Fortnite. Понякога мразя Fortnite, защото са много силни противниците, разбирам го това. Сега, ако направим Victory Royale, аз ще се гръмна, бе, брат. Разбирате ли, че се гръмна, после като се направи Victory Royale. Трябва да пина малко. Чакай. Не! Айде, брат. Пето място. Добре, ще изиграем още една игра. Пето, бе, брат. Пето, аз искам да се снимам. Не мисля, че това ще е най-добрата идея. Мисля, че трябва първо се заграда. Викам то кой ще дойде, брат. Ама то верно дойдоха много хора, бе, брат. Хайде, още една игра ще изиграем. И това ще е още една игра. И поне ако сме на пето, трето, четвърто, шесто, важното е сме на място, защото сега първоначално той чаленджа е почти изпълнен, защото трябва да се играе две игри. Аз така го измислих, да е по-яко за две игри. И мисля, че ще е още по-яко да играем втора игра, за да сме сигурни, че чаленджът е изпълнен. Вече графикът за видео е понеделник и събота. И понеделник и събота ще получавате яки видеа, обработени и фън. Всичко това е просто фън. Правя го за фън, за вас. Значи хора бяхме много близо, бе, брат. Хора бяхме на пето място, много близо да спечелим. Много близо бяхме да спечелим на Victory Royale. Място, брат, хората. Като това не е много добре, защото аз това не само трябва да бъда. Трябва да си намеря същите неща, които намерих в първата ми игра. Арто път няма да паднем на Lazy Labs, а ще паднем на Luke Lake. Къде си бе? Къде? И тук падаме. Сега ако ми кажеш, че има много хора, ще се играем. Сега ще има купища хора, брат, нали? Оф, ето, аз не мога да стрелям. Трябва да бягаме. Аз съм... Не. Да. Сделах. Махам го това време. Махам го. 39 човека, брат. Още. Трябва ми много хелове, медкит ми трябва и... как се казваше това? Ютили. Не, това се казваше, как се казваше? Шокет гренейт. Шокове гренейт. Трябва ми много такива. За да се оцелява, защото сега тук, както може да гледате колко е малък мапа, в сравнение с Battle Royale. Така че аз просто не знам. Аз не знам какво да стане. Самата игра, ако ме подкрепиш, е добре. Ето медкит ми трябват. Много патрони ми трябват за оръжията, които като са на 10 човека ще вземат. Останете до края, защото аз не ще вземам оръжие, че не мога да вземам. Аз ги дръпвам в тези неща, колко вече няма смисъл. Какво не стреля? Не, трябва да избягам.
гледам. Това е 10. 10, брат. Тук ми очаквате да стане нещо. Опа. Аз не знам защо се връщам при тия хора като... То нищо не се променя. Тук в смисъл. Аз хиба само нещата за глупости, човек. Просто аз не знам хора. Не знам. Нямаме туфички. За какво сме се дошли тук, брат? За какво сме се дошли тук? Аз не знам. Не, така за кеф. Гранатките ми свършват. Аз съм една ми остава. И не говори човек. Дано да уинем тази игра. Дано хора да уинем. Аз нямам търпение да уинем тази игра. Метки, пушка е, демо, ги взема тия, бе, помпи, всичко. Всичко, бе, всичко да може да взема. 36 човека, брат, голяма разлика. Ай, забрах. Ако знаем, че от началото трябваше да се събирам материал. Аз сега дори отиваме там. Сигурно сме там някъде, пак ще има човек. Те от всякъде не стрелят човек. Трябва да избягам. Двама ли каца, бе, брат? О! Помощ. Ето помощ, едно ми помага тук. Помощ. Моля те, не влизайте в тази къща. Моля ви се, хора, умолявам. Да, не влизайте в тази къща. Ако влизате, ще видите. Аз ще видя, не те. Бързо бягане, бе. Не, брат. Ще ги взема тия патрони, ако не се кажат. Нямам един брат, не трябва. Сега трябва да отида... Както не човек, аз... Много добре ще ми... Не, аз съм зле. Брат, кара, бе! Затвори, да не знам къде съм отишъл. Значи, хем се обърках с тия неща. И се обърках с всичко. С направо се объркахме. Де да имах едно оръжие, брат? Само се взимаше, брат, едно оръжие. Де не можеш, брат?
Моля ти се, не влизай тук. Не влизай тук, ако си ми приятел, моля. О, не. Махни се. Предпочитам да умра от зона, отколкото от тебе, брат. Верно, че да казвам това. Брат, 14 човека. 14 човека чува. О. Чакай. Зле. Колко зле хора, че не знам. Не, аз предпочитам да бягаме на това. Кажете ми. Аз тук ще изчакам между другото да стана 10, брат. Аз няма такова. Стомато. Ара, убийте двама човека, брат, искам да натрупам това оръжие. Аз си ги подготвя да не виждам просто. Тук, ре. Ите ги, моля ви се. Не искам да ги дропвам. Моля ви се, хора. Дропнете ги. Аз пък дропнете ги. Убийте ги. Аз направо с дропване, убиване, направо всичко да ми се върти в главата. И аз се чуна. Аре, един кил. Опа, май виждам един, мисля, че не може да. Моля те. Айде, бе! Мога си ги взем вече. Всичко ми е добре. Чакай да се спрем да не види той паса. Аз паса не съм си взел никакъв патрон. Не, то няма смисъл, човек. Не, това не стане това, това знам. Аз се съписам. Не, бягай. Не говори, бягам. Бързо, взимай, брат, взимай, граби, бягай и прави каквото искаш. Не. Там если. Ну, Виктор еще вспомнил, спасибо. Не се хилна, брат, не се хилна. Това, което говоря. Не, няма да стане като първата човек, няма да стане като първа драма.
да умра. Я чакай, това колко бие? 101, 97. Okay. Да съм сигурен. Ако някой ме нападне да използвам по-силните. Петима. Ого! Кой иска да ме нападне? Кой иска да ме нападне? Това е лошо, брат. Лошо. Хора, аз съм на едно крило, бе. Вие за какво говорите, бе? Стана на страна много тежко. На тежко. 4 са. Аз не мога да се да... Веднага взимам. Трябва ми. Всичко се взима в помощно състояние. Всичко в помощно състояние. Ооо, с коронка ли с това? Не, двама. Хора. Хора, шокай. Трепери ми сърцето. Брат. Но нищо, предизвикателството е изпълнено. Почти на първо място, човек, на първо, бе, брат. Ако не беше скапания му джет, човек ще го размажа. Брат. Доста уморителна игра беше това. Надявам се да ви е изкефило това видео. Ако е така и наистина ви е изкефило, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да не пропускате новите видеа, които качвам. Подготвил съм ви мега яки откачени видеа. И аз бях Алекс и ShadowGamerBG. В смисъл, аз се казвам Алекс и каналът ми беше ShadowGamerBG. Надявам се да ви е изкефило това видео. Ако наистина е така, се абонирайте просто за канала. Не мога повярвам. Последните ми думи са... Не мога да повярвам, хора, аз буквално толкова претърпях. Просто не успях да повярвам, защото наистина, хора, сърцето ми доста силно почна да трепери. Не от страх, а от притеснение, защото аз не мога да повярвам как цяла игра бягам и се бия, строя. Не знам, зоната беше 10-та от 12-та. Това беше скандално, той ме уби с джета, между другото, което това най-много мразя, във въздух някой да ме убие. Но и аз се потрудих, смисъл. Аз буквално исках да избягам, смисъл. Мен целта ми беше да избягам рязко и да почна да строя, да сложа на рампа, да сложа под и просто да скоча и да го убия в главата, ама не стана, защото аз първоначално тръгнах да скачам и след като тръгнах да скачам, просто исках да побегна и той ме уби. Но беше доста... какво ми пише? Your feedback? Да, научи тази игра. Добре, хора. Може да се свържете с мен по Fortnite. Ето ми името. И наистина ми изкефи тая игра и този видеоклип. Доста съм доволен, че го направих първоначално това. В началото на видеото много не ми хареса, защото не бях свикнал, но
доста ми хареса, защото ако бех направил Victory Royale, наистина ще да е брутално. Просто ще е уникално, ако бех направил Victory Royale, но на второ място съдбата си знае смисъл, който е по-слаб си отслабва, който е по-силен печели. Еми, това беше хора всичко от мен, надявам се ви харесва видеото, ако е така се абонирайте за канала и аз бях ShadowGamer.bg и чао, до другите видеа.